Здравейте, уважаеми приятели на бутонките. Поздрави от стадион Георгия Спарухов. Записвам това видео веднага, след като Левски загуби от Лудогорец и от съдята с 0-1. Двата отбора зад мен се прибират в тези минути към съблекалните. Минорно настроение на иначе пълния стадион днес. Минорно, защото Левски загуби едни изключително важни 3 точки в момент, в който бе във възходяща линия и бих казал в този матч Левски игра добре. Игра добре, особено в първата третина от двубоя. И защо си позволявам да слагам съдята към Лудогорец? Рядко го правя и за съжаление най-често ми се случва да е именно когато Левски играе с Лудогорец. Позволявам си го е така. Защото много ми е писнало от нещата, които стават в българския футбол. И защото това е моя влог и не дължа на никой обяснение. И си казвам това, което мисля. Слава Богу, нямам нищо общо с медийното обслужване на Лудогорец и мога да кажа това, което мисля. Казвам го, защото последния път, като бях много остър, към съдия беше пак след Левски Лудогорец. За суперкупата финала, преди години нещо на националния стадион, тогава рефер бе Кабаков. Днес Кабака, странно защо, бе набутан в буса при Вара. А тук беше сложен един анонимник. И още в миналите бутонки ви казах, че ме притеснява съдията. Бях му забравил името тогава. Просто го помня, че е анонимник. Няколко пъти е свирил на Левски и съм го запомнил. Няколко пъти е свирил и на Лудогорец и съм го запомнил. И за да не наливам масло в огъня на миналите бутонки, ви казах едно на ум за съдията. Ето го съдията днес. Казва се Георги Гинчев. И пак ще кажа. Левски загуби от Лудогорец и от съдията. И трябваше да чуете как побесняха феновете на стадион Георги Аспарухов, защото е гадно. Гадно е да виждаш как един отбор го бута съдията. И това е мое мнение, пак казвам. Защото когато правя такива по-гневни бутонки, следват обаждания. Аз на непознати, а и на някои познати номера не дигам, защото наистина ми омръзна. Омръзна ми едно и също, както омръзна на стотици хиляди фенове в България. Един и същи филм всяка година. Че се върна на съдията. Исках в началото, защото наистина толкова много хора ми писаха и то спокойни мои познати фенове на Левски, че когато на тях им е писнало, когато на спокоен човек като Николай Костов, който не е гъкнал за съдия от началото на първенството, видях, че тръгна да говори с рефера на полувремето, иначе било прекалено. Айде по реда на нещата. Ще стигнем, пак ще се върнем към съдийството. Левски започна много силно и би казал, че направи 25-30 минути. Кога падна гола? В коя минута? 25-та минута. Да, значи до гола за мен най-силните или едни от най-силните 25 минути в българското първенство на европейските мачове. Много силни 25 минути, в които натика Лудогорец в неговата половина. Изцяло владееше играта, не можа да вкара гол. Две спорни ситуации за Дуспа, подминати с лекота от лицето Гинчев и от Вара международното светило Кабаков. Така че още оттам започнаха спестяване картон на Лудогорец, шарен картон и Левски игра силно, игра много раздвижено в средата на терена, игра комбинативно, игра бързо. Игра така, както съм сигурен, че искат и феновете и треньора. Ако беше вкарал Левски там гол, нямаше да загуби този матч, сигурен съм. Точно обратното обаче. Най-старата слабост от много години на Левски, когато играе силно, да допусне абсолютно балански детски гол. Балански детски гол допусна Левски, защото топката мина зад гърба, едно подаване класически зад гърба, мисля на Кордоба. Нападателят му догоре стреля в близкия гол. Разбира се, че и Павел Андреев можеше да реагира по-добре, но той логично бе тръгнал, очаквайки центриране, както не че се случи от тази ситуация. Хвана го в крачка 1-0. Детски гол и на защитата, и на вратаря. Нормално поспадна темпото, в ритъма в играта на Левски. Опитаха се посъживят някъде за последните 5-6 минути на първото полувреме. След почивката тръгнаха отново, направиха инициални 20 минути, след които Лудогорец полека-лека усети, че Левски се уморява, успокои играта, започва да бави. И за това ще поговорим след малко. Лудогорец се скъса да бави. Всячески обидите на игра на Левски стигна до два шута, които Пацо Андреев спаси с майсторство. Левски стигна до
2-3 положения за гол. За мен този мач най-логично трябваше да завърши наравно. Със сигурност сините не заслужаваха да загубят, но, за съжаление, това е специалитет на Левски. В тези важни мачове да пропусне положение, да играе силно и с някаква баналска грешка да загуби. Даже не да вземе точка от двобоя и съответно да не позволи на прехия си конкурент в борбата за първото място и за челните места да вземе още две точки, но не го направи. Силна игра на Петрис, на Цунами до някъде, после беше доста колеблив. Централните бранители сравнително стабилно. Вандер Кап направи една груба грешка. Той всеки мач прави една груба грешка. Хубаво, че не падна гол, защото за суперкупата сбърка и отгоре скара гол тогава. Вратарят бе стабилен, но можеше да се намеси по-добре за гола. В средата на терена, според мен, играха добре. В тези минути, в които ви казах, полека-лека се умориха. Левски не можеше да използва днес Кристиан Димитров болен, Папи Галче болен, Фадигана казан, Даралани извън групата. Надявам се, много хора казват, че именно до дербито с ЦСКА София поне тази тъпотия ще отпадне и Цунами ще има български паспорт, за да спре Николай Костов да се измъчва и да наказва някой без да е виновен и да е извън групата. Даралан пак беше тук при нас в ложата. Фадига, мисля, че ви казах, наказан след червения картон. И полека-лека няма и кой да влезе. Викате да играят българи. Ето ги. Влезаха Марин Петков, влезе Илян Стефанов. Аз лично съм голям фен на Илян Стефанов. Не само за гола в финала за купата. Просто го харесвам и искам като влезе да направи нещо, да вкара гол. Защото бразилците напред се умориха, особено след 60-та минута. Обаче незабелязано Илян Стефанов. Влезе Марин Петков, ето го Марин Петков. Да, не игра много, ама нищо не измисли за това време, в което е на терена. А Уелтън след много силно първо по време, полека-лека се умори, умори, умори и през второто поле почти изчезна. Особено към края на мача. Роналдо вложи много старания в отбрана, както обикновено напред. Пак и той през второто по време на позакъса с въздух очевидно и в крайна сметка бе сменен отново и Рикардиньо като централен път. От цялата тази работа Левски загуби много важен матч. Бе влезъл в добра, макар и кратка серия и сега играе в дербито срещу ЦСКА София. Единствената добра новина, може би, че Уелтън се опази от картон, макар че беше за една ситуация за картон, но главният сега така ще беше острал. Без извинение, че там вече си каза, тук явно мале, тук ще внимавам. Иначе Уелтън да беше рвен картона, но голмайстора те го загасиха таблото на Лудогорец. Прощавам се, че забравих името му, то от новите. Първо беше за нарисуван втори жълт картон, някъде 60-та минута на мача, когато Левски владееше инициативата. Той имаше жълт картон, хвърли се в краката на Пламен Андреев, ритна го. Нарисуван втори жълт картон. Просто жълт, той ще да му е втори. Нарисуван. Главният рефер вика, бегай, че ако го изгонят, то какво ще пиша, после ще обяснявам. Какво ще ми звънат, какво ще пиша. Бегай, нема втори жълт картон. Яко Петровски, или както се казва един изросен човек тук, той ходеше след съдята и говореше от първата, докато го смениха, непрекъсто му дуднеше за всеки фал. Ако не знаете, затова се дават жълти картони. Ма се скъса да говори, беше като говорител на Лудогорец. По едно време ролята му тръгна взима тек петей. Ма на всяко съдийско осъждане. Тек петей ходи да се спори с съдята, с жестове, с мимики, да се покаже арогантно самочувствие. Също правеше и Петровски, защо се включи, да кажа на операторката, включи се светкавицата. Автоматично ли се включи? Добре, надявам се, че записваме и всичко е наред. На всяко осъждане, Ивайло Петев скачаше, ама на всяко осъждане, което е в полза на Левски, скача да ставаше така с разперени ръце. Петев стоеше като... няма да казвам като какво. Така стоеше. Какво бе, Ивайло? Ма очевидни, такива 6-7 очевидни фала. И така към съдята. До него Светлио Дяков и той така. Светлио Дяков, как се казваше? Коя стара калъджия, коя малъс на задника? Ме Светлио Дяков тук, докато беше водолист на Лудогорец, на всеки мач трябваше му дадат жълт картон до 20-та минута. И той днеска пръв сте съдята. Значи не стига, че си, окей бе, милиони, изкарват си ги, знаят как се прави футболен бизнес в Лудогорец. Това се говори 100 пъти. Живи и здрави. Пак тук един микробус фенове. Няма да го коментираме, ясно. Омръзнали са на всички, ясно. Имате милионите. Клати Халевски сумат и време да пробват тоя футболист да вземат, оня футболист да вземат. Взеха Сонко Сумберг. Друг въпрос, той ги провали няколко пъти. Това си е техен проблем вече. Сонко беше безразличен. Днес хората си го напсуваха, както се полага на футболист, който те предаде, отиде в конкурент. Майната му на Сонко, ама имаш ги милионите. Тръгнаха да клатат Левски след Сумберг още.
Говореше се за това зони. Ако не е верно, съжалявам. Извинявам се. Ма, айде да знаем и ние някои неща. И в крайна сметка, какво направиха, лежаха? Извинявате, ама тук Папирин и Ботев Раца така не баеха времето, дето паднаха с голове последните минути. Да, Лудогорец сигурно е доволен от този мач, направи хубави неща, но аз продължавам да казвам, че Лудогорец беше истински ония с бразилците, с Марселино и с Вандерсон. Те играха футбол. Тук идват, карат и 2-3 гола, мълчиш. Даже са ги изпращали с аплодисменти фенове на Левски. То Лудогорец до някъде още не се бяха разкрили какви си плановете във времето, до някъде се харесваше и на по-неутралната публика. Но не е Лудогорец дойде, така бяха и за суперкупата миналата година. Арогантни. Иска да ти покажа, че те командват. Защото те командват. Те да ти кажат, къде сте тръгнали, бе? Бедняци. Ние командваме. И да, те командват. Като виждат дята как се насмел, за че ви оплашил от кове. Гинчев, ти не си за Левски Лудогорец, ето казвам ти го. Съдята Георги Гинчев, така ли се казва, бе? Ире, объркам. Защото са такива анонимници. Георги Гинчев, асистент съдия Георги Дойнов и Илиян Капарашев. Значи или Дойнов или Капарашев. Пуснаха ми видео, защото съм на стадионе. Мога гледам всичко. Накрая жълт картон на цунами за абсолютно чиш пагат. Допълнителното време беше. Ма чиш пагат пред тази сектор. Далече от мене. Вее байрака. Айде спреха играта за Лудогорец. Защо бе, хора бе? Защо искате да ви намразва тачик? Айде, целият зор шампиони, па че станете шампиони. Па нема да влезете в шампионска лига. Колко години ви чакаме? Влезте още един път, вземете още 30-40 милиона, па се кротете бе. Дайте да играем футбол. Бе. Имате 100 футболисти. Левски пуска, Маринчо и Нани. И няма кой да пусне. Тук влизат Мареси, Фареси, Шареси, Шибареси и всеки други. Ами имате футболисти, имате втори отбор, трети отбор. Публика немате само. Всичко друго имате. Ама не със съдята пак де. Защо Левски позволява? Това е съвсем друг въпрос. Защо футболни шиус позволява това? Ясно, това ръководство на футболни шиус ще стои. Повтарям го мое мнение, ако греша дълбоко се извинявам на засегнатите. Това ръководство ще стои Бой Михайлов и Ко, докато Лудогорец е шампион. Мига в който Лудогорец не е шампион някоя година, може би 2052-3, това ръководство, кой е доживял до тогава да са живи и здрави, е тогава може и да падне. До тогава ще стоят. С шеф на Сийската комисия, какъв беше? Борбаван. Базикаме го. Торбаван, Баба Яга, Тинтириминте. И се базикаме, а те си работят в хората. Тук Лудогорец, то само Лудогорец, тук винаги ги пазят полицаи. Задава ли си този въпрос? Всеки път Левски играе, тук няма. Няма полицаи. И си говорим с един двама. Тук всеки път ги паза. Що? Бе, другите отбори играят футбол, бе. И някой път бият. Що не гъкнахме за съдята, дето изгони Фадига на Левски и Славия? Кой беше? Сватбата май беше. Защото е прав, Фадига направи фал, червен картон. Ма може да кажем, абе, то там. То нямаше агресия, то игра. Не бе, казваме. Глупост на Фадига, правилно решение. Левски можеше да загуби това матч. Е, защо тогава говорим за съдията? Айде да си направят той извод. Айде да си направят той извод. Защото наистина, ето тук дойде на всички нормални хора. Казвам нормални, които безплатно, неплатено, гледат футбола, защото го обичат. Моля, намерим 100 кусури на Левски, аз ги намирам непрекъснато. Айде да мине и другото дерби с ЦСКА София. И пак ще говорим, защото за мен Левски игра добре днес. Това може Левски почти достигна максимум си в много моменти. Левски няма дълга скамейка, за съжаление, защото няма пари. И играе срещу баронците с новото пари. Ма когато двата отбора са равностойни, бедния и богатия, и когато богатия се дойде със съдята, вече става трудно на границата на невъзможност. Става на границата на футболните чудеса. Що не гъкнахме за един съдя в Европа? 6 мача игра Левски. И там имаше. Мишуто свират както трябва. Единството вярно нещо беше 7 минути допълнително време. Айде, да кажем и нещо хубаво за то клетник. То умре от страх. Защото шеф на съдите не е Бурбалан. Не беше къп, беше каша и кеша и меша и такива. Шефове на съдите са съвсем други хора. И в слушалката не им говорят вара. Говорят и съвсем други хора. Вара се обажда конкретно, а кажа, брат, да, та, доспели ня, да, или ела си виж червени, или си го виж. Проблема е, че съдиите си ходят с слушалки през седмицата. И там им говорят други хора. И тия други хора се знаят, обаче така си върват нещата. Така си върват нещата.
И така ще продължат да си върват. Аз ще спра, защото съм ядосан, разбира се, и мога да говоря още, но... Абе, това е българския футбол. Кво да кажа? Стадиона вика мафия. Що на други мачове не вика стадион мафия? Милевски губил... Не е първа загуба за сезона. Не може да излъжете стадиона. Може си купите медии. Може си купите тролове, социални мрежи. Може да правите всичко. Не може си купите публика и не може да и кажете да не вика мафия. Благодаря ви, че днес ни гледате.